Здравейте, твичери! Днес отиваме да взимаме най-опасните риби в света. Сега ще ви покажа риби, които разкъсват човешка плът. Такива риби, които са създавани филми за ужасите за тях. В някои държави са строго забранени. Инвазивни видове. Ще има и риба, която е липсващото звено между еволюцията. Нещо средно между риба и гущер. Риба с крака или по-точно с пипала. Сигурен съм, че не сте виждали това чудовище, нарича се протоптер. Ще видим хищни риби, които могат да ходят по земята, които може да разкъсват кучета, и ще видите една риба, която може да изяде по-голямо тегло, отколкото всъщност е тя, стига да и се побере в устата. Отиваме, взимаме рибите и ги слагаме в аквариум и ще ви покажа как се хранят. Ай! А, здравей! Радвам се да те видя. Пристигнаха ли моите гадове? Тук е всичко. Взели са тия червеноопашатите сомове. Червеноопашатите сомове? Е, къде се крият? Тия червеноопашати сомове какво представляват? Големи сомове стават, хищни сомове са, нарастват към метър и половина. Метър и половина? Да, но това в природата. Ти може да изяде половината на собствения си размер, като размер рибка, да кажем. Да, трешен чудовищ. Да. Има ли го там? Има го. Джереми Уайт, не би ли го? Вади ги там, е такива големи. Защото аз гледах в интернет едно сомче, не съм сигурен дали ставаше въпрос за това, дето е с един дебел тумбак. И каквото му се повере в устата, го изяжда и тумбака му става кръв. Това е един друг сом. Няма... Друг да, да, рядко изпада. Те, но и това подобно го прави. Може да глътне риба на собствения си размер. Да, той буквално е, буквално да, зима. Значи да. Не е това. Не е това, но и това го прави подобно. Тази арубана не е твоя, тази най-малката, но да, това е най-голема. Кажи моята, на мен е най-голяма. Да, ей, панцерна штука. Чай да, да ги плашим. Да, много ги плашим. В дивото скача и лови насекоми на метър. Може да, като има отгоре клони. Нещо над клоните, над реката, примерно също подгладна и нещо му фане. Скачат по дърветата и си ловят насекоми. Тя колко голяма може да стане? В природата този вид става около 1-1,20 м. В аквариум трудно ще го направиш повече от 60-70. Това е тая панцерновата штука, но не е тая най-голяма. Не е най-голяма, това е спотедгар. Спотедгар. Като специално тая е металик вариация, нали? Да, изкуствена. Те има няколко. Е в този аквариум, ако минеш да видиш. Да. Ето тук е алигаторгар вече. Това, което става в природата, има екземпляри, ги вадат 3-4 метрови. Това ли е? Да. Но това е това, истинско. Да. Това си е алигаторгар. А тази е тази спотедгар. Точно. Чакай, искам това. Да мръдна, мога да видиш. Кай, честно, тя колко пари е тая? Та е 80. А тая? 120. Е, ти ме уби, сега ще се чуда кое от двете да взема. И а ти имаш и скат? Имам и скат. Та малки искаш и много скат, ама той скат е 300 лева, колко струва скат? Да, 250. Това не е то. То е друг. Сега го няма вече. Стига, а този скат колко достига? Еми, в природата стават около метър диска. Един метър диска, в аквариум по-малко, 50, да. 30, 40. Тук има страшни животни в магазин животното. Не е истина просто. Такива риби трудно може да намерите в Европа. Какво остава за София? Друго, какво имам аз? Два големи астронотуса. Е, това мислиме да го пуснем при костурите. Огромни са, много красиви риби. Ти агресивни ли са? Ами, значително агресивни са. Сега понякога и при тях има вариант рибата да е спокойна, но като цяло астронотусите са вид цихлида. Цихлидите като цяло са с агресивно поведение. Такава да, и са териториални. Поред мен ще бият костурите на лягане и на ставане. Не, може да се разберат. Значи няма да има повече не изяжда и мечтите си. Ще филетирам костурчето да си храна риби. Друго има ли което? Има змиеглавите. Най-якото хора, змиеглавите. Тези, които правят филми на ужасите за тях. Джереми Уайт имаше и за тях. Да, да. Е, това са змиеглавите. Като малки са много красиви тези рибки, изглеждат цветни, но като станат големи са просто изроди. Ти гледал ли си измия да, глави? Да. Големи? Не, големи не съм, до 25 см. И хищни ли са много? Много хищен, но отваряш, скача, хапете за пръста, докато го храниш. Кажи чест. Инстинктивно го фърляш. И не умира. Не умира, не. It's a snakehead invasion. This frightening fish, it's got dagger-like teeth, a monstrous appetite. It even walks on land. То трябва да умре много сериозно нещо. Така ли? Да. А те ги даваха, че могат да вървят и чешуш? Могат, да, стига да не изсъхват, пълзат като... Могат като змия? Като змия горе, да.
стига. Е, това ще, това ще това е як... е най-хищният вид от змия. Най-хищният вид, да, който взимам в момента са змияглавите. Да, и от всички змияглави в света това е най-хищният, един от най-хищните. Да, защото аз имах от това Рейнбол змияглавия, той беше добродушен. Да, те са добродушни, това е змияглав джудже Рейнбола. Те е... си по-скоро декоративни рибки, докато това, да. А това колко голямо става? Това ги, до към метър някъде може да стигне. Метър? Да. А те зъбите как са им? Зъбите са им остри, почти като на нашите щуки. Като на щуки? Почти, да. Подобни. Не чак колко дълги, но да. Да, това ще е интересно. Хора, змия главите, да видим как... А тези хранят ли се сега? Тези, между другото, ядат абсолютно всичко. От суха храна, риба, хирономус, живи ритмия. Рибки, пробвал ли си? Живи рибки някой път давам на диваци такива първия ден, за да тръгнат да се хранат в тази среда от стреса, да. Нали? Това е гигантската пирания. Не са ред белите такива, които изяждат хората. Не, тая пирания, където става в природата около метър дължина. Тя все ядна, захапката е зъбите си като човешките горе. Човешки зъби? Да. Само, че леко остри? Леко са остри и има едни плодове, когато падат в Амазонка по времето на пълноводието там. Да. Ядките на плодовете те яде. Те ги чупят. Чупи това ги е ги пако. Яде. Пако, точно. Аз съм си гледал пако за една година, стана като платик. Точно. А те приличат едно към едно, те си роднини с, с редбелите. Да, семейството на пираните е над 60 вида. Това са гигантските, има малки, има метини си, всичко това влиза в семейство на пираните. Аз моите бях обучил да яде риба, оклейте и късаше през средата. Да, то може да яде всичко. Въпроси, тя е все ядна. Това си е прасе. Може, виждаш, да се комбинира с други по-едри риби с подобен темперамент. Това пакото, хората влизат в реката да пикаят, местните влизат в реката да пикаят и им късат тестисите, понеже ги мислят за ядки. Това го даваха, понеже не от Geographic, човек. Това трябва голи да влизат местните. Е, да бе, те сигурно да не ги знам, нали? Те се изпикаят в реката, не пикаят през гащите. И това директно идва, а той има брутални челюсти тая риба. Да. Като стане голяма. Ти колко най-голям? Зоопарка лично, има огромно. Зоопарка, да. Аз лично преди години имах пако, което беше станало 52 см за около 3 години, може би. Стига, е така. 52 см, да, огромно. Половин метър. Да, после трябва то, ще... А то това е чист мускул. Трябва да е пасаж, да, или едно. Да, някакъв минимален пасаж. А ще има ли проблем с другите? С кои? С другите риби. Витрално няма. Значи, сходен размер. Те видиш тук с папагали, с северуми, нимфасиатоми, има полиптероси, има достатъчно голям аквариум, хранене да има тези, за всички. Тези това колко... са полиптероси. Този специално орнатипинис приблизително би могъл да стигне 70-80 см. 80 см? Да, да. И става така горе-долу, дебел като ръката. Хищници, това са много праисторически риби. Праисторически риби? Да. По времето на динозаврите е имало и полиптероси. Кажи честно, да. По времето на динозаврите е имало, да, някои са видове изчезнали от тогава, но това са оцелелите. А добре, а протоптера? Протоптера също е праисторическо животно. То, на него си му личи човек, че е праисторическо, да, животно. Да. Ти само като го видиш, той буквално е все едно липсващото звено на еволюцията, да, риба. Да, тия са горе-долу подобно нещо. Да, бе, ама той вместо перки има... Пипала има пипала. Също. Той може да запази в сушата, в изсъхналото езеро на дъното, да прекара сухия период в калта, като се капсулова, изпуска една слуз, да запечати влагата. Кажи, и честно. Става едно кално яйце и той стои вътре. Така може да изкара сухия сезон, дори правени експерименти над 3 години. Кажи честно. И после като го намокри дъжда от това, стига и продължава. Това са тия, които клипове понеши на Geographic, пак дето ги дават в едни тухли, махат, да, калната точно, тухли. Точно. Това ли е? Това е. Това ли е? Това е. Кай честно, протоптера. Значи притежавам такава риба, сега ще ви я покажа. Да, ама да не рискувам да я слагам да сушите в кал. Не, не, не. Трябва да стават бавно нещата. Имал, да, съм преди години забрам капака на аквариума и на сутринта изкочил на земята. Изсъхнал на кравайче. Да. Не знаех какво точно го правя, сложих го в малко вода. След около един час започна да се движи. Да. Нали, изсъхнала риба. Изсъхнал напълно, да. Умрял. Все едно умрял, да. Започна да се движи, изпуска много слуз, много слуз. Накрая обаче изправи се, нали, самата риба, заприлича на риба, но не може да се координира дали се удави, дали нещо друго стана, не знам. Защото той реално не мога да движи правилно хриле. Ни хриле, ни реално нищо. Този процес на запечатване трябва да става бавно, както се пресъхва, да, естествено геола си. Той се подготвя. Също подготвя. И обратното може би трябва да е бавно, но тогава нямах никаква представа какво го правя. Да.
Мисъл малко по малко да го навлажняваш, а не да го слагаш във вода директно. Съживи се, нали, поживя няколко часа и умря на вечерта. Да, така, да. Че тия процеси не ги владеем все още. Не ги владеем, да, това си е работа на природата, но тая риба наистина е уникална. Добре, дай да видим какво още имаш. Е, тук забелязах нещо интересно. Там има в крайния аквариум. Е, това, да. Е, тая риба нож. Това е риба нож. Азиатски. Азиатски. Да. Тие ги гледах, че ги ловят и тях на спининг. Тие ловят са в нашата част. Те стават огромни. Тези риби в местните им обитания всичките се ловят и се ядат в общи линии, но при нас това нещо е екзотика. И ние ги гледаме като аквариумни риби. И така, читалата също става 80 см плюс-минус в дивата природа. Има и други разновидности по принцип на този вид нож, но все още не може да се докопаме до него, нали? Такъв без точки, такъв с много ситни петна целия по тялото си. Опитвам се да се внесе от някъде, но за сега няма. А това са риби, които не се размножават в изкуствена среда? Ами, доколкото съм запознат, да. Протоптера дивак. Дивак абсолютно, дивак, това да, може си е див. Да, тия риби ги ловят директно в Африка, транспортират се до Европа или до където е другата дестинация, оттам пристигат чрез поръчките в България. Да. Да, минават един курс на лечение противопаразитно, бактериите и тем подобни неща и тъй като те, дори тъй като идват протоптерите, те имат нараняване, те по принцип са териториални животни и два на едно место е трудно да се гледат. Това е огромен аквариум, да. И се хапат едно друго, нали, възстановяват всичко напълно, стига а да не... А те хищници ли са? Хищници са, да. Протоптера е страхотен хищник, няма зъби, има страшни челюсти, с които хапа и мачка като клещи. Значи... И това храната е я мачка, да. След това връща обратно. Пак я мачка, пак я... Това говорим, ако фане рибка, да кажем. Да. Ако храни се с артемията, гълта си помалко, помалко да, и си изяжва. Защото... Мене ми беше интересно, той смукваше като само смукваше артемията да. И аз си го мислих за безобиден. Да. И на следващата сутрин си намерих, бях си хванал един кръгъл рак от Гърция сладководен. И си го гледах два месеца, намерих го на пастет. Той ли е виновник? Вероятно, той го е изял през нощта. Беше го сдъвчил, нищо не беше останало. Да. Само черуп. Мачка и когато вече приеме, че е готова храната, е гълта. Да, значи намерихме виновника, който ми е убил рака, който хванах от костурския клип. Може да видите тук долу за какъв рак става въпрос. А е те, сомове, какви са? Псевдоплатистомата. Значи псевдоплатистомата е сом, който не отстъпва по нищо на червена опашатия. Това ми ги изглежда като тия гунчовете, дето ги има. Да, не е гунча, ама гунч все още и него не мога да се докопаме да докараме. Ама искаш да вкараш гунч. Аз обожавам хищните риби, едрите си. Стига, бе, не личи. Не продаваш само глупи. Да. И когато има някъде нещо и гунт ще докараме, въпросът е уникално. Псевдоплатистомата, ако прочетеш в Google, пише там метър-метър и половина да достига. Виждал съм клипове 3 метра. 3 метра? Да. Буквално сравнено с лодката на човека, който го снима, нали, той да, това нещо, което го виждаме в аквариум. Това е по принцип рядко. В аквариума пак той стига 50-70 см, зависи от аквариума, нали? Да. Годините, храненето и така. Но това си е абсолютен хищник и той. Абсолютен хищник е. Проблема при тех е, че като са мънички, са страшно нежни. Е хубаво да се гледат с някакви по-деликатни нежни риби. Не да го пуснат. Червено пашати е по-куче, така да го наречем. По-нежен, аз ги гледам с по-нежните риби, докато дръпне вече, минали 12-15 см, по-няма проблеми. Самата риба. Защото го изглежда крехък. Да. Понякога при тех ще видиш, там има един с крива надолу муцуна като бултерер. Да. Нали, не мога да установя точно защо се получава това нещо. Не е задължително. Той е като бултериера, видях. Да. Но понякога някои от тех така се изкривяват. А виж по-тех в аквариума има един друг вид змияглав. Къде е змияглавия другия? По-тех в този аквариум. Ага. Бавно, че те са плашливи. О, да, видях. Тия са плашливи змияглави. Чана марулиус е вида. Стават около 40-50 см. Редки случаи надвишават този размер. Лично аз за първи път взимам от този вид змияглави. Държат се доста добре, но са много страхливи. Сравнявайки ги с червения змияглав. Сега ще ви покажем най-големия и най-огромния хищник в магазина, а именно Еми, каймановата костенурка. Дайте сега ще видим как яде и после ще ни обясниш за нея. Сега ще пуснем даже едно парче хек. О, изобщо не е стресиран. Само трябва да осъзнае къде е. Директно напада. Да.
и сега започва да го нагласи и да го къса, ако се налага, да мога го глътне. Макар че мога да глътне три пъти по-голямо парче или три пъти по-голяма риба. Да. Виждаш шията как се разширява. Да. Нали, няма нищо общо с това, което беше в спокойно състояние. Да. Огромна устайма. Стига. И това е. Приключил. Да. Може да изяде такъв обем храна на ден, приблизително 10 пъти на това, което и давахме сега. Но аз няма храна чак толкова да зобиме, храня по-умерено. И предимно не е толкова на месо, колкото на цяла риба се храни, за да може да си взима и костите на рибата, и червая, органи, както си е в природата, там не намират само месо. Нали? От време на време са само на месо, от време на време са на цели рибки, рачета, скариди, каквото намерят. Жаби дори, малки плъхове. А тя патици, кайманова ли е? Кайманова. А има и алигатора. Има и алигатора. Това може да ти отскубне пръст. Ами да, тези пишат за тех, че са с най-силната захапка на сладководните костенурки в света. Давал съм и не пръст, нали? Не ме хапавах 15 години, я гледам, но все пак успявам да се опазя, когато почистваме, примерно вътре, или когато се налага да извадиме, да местим и нещо ста. Давал съм и морков с дебелина по-голяма от пръста ми, чупи го, нали? Давал съм и... Са не мога да се сетя какво беше. Но ако погледна човек в интернет, има клипове. Кенчета ги пръскат, пръчки чупат, нали? Те са съответно стават и доста по-големи. А тази ти, ти чупи и нагревател в аквариум? Да, чупа и нагреватели от няколко години е без нагреватели. То не и чупи друго, тя си играе с тех. Тя отива, го захапва, нали? И го пръска. И го пръска на парчета, хапи кабели, ще стане проблем. И я гледам без нагреватели от доста време. Като цяло, това е абсолютен хищник, абсолютен и се храни с хищник и маршуят. Значи то се храни и с мърша, животното е пак прави. Тук имаш ли от тях или не? Не, нямам. Тези са по-така. Не са червенобузи, не са тия червенобузи, са други. Тия са други видове, които са разрешени за продажба, защото червенобузите отдавна са спрени. Да. А тези? Това е аксолотъла. Да, аз такива имам. Твоите са доста големи. Да. Това е, което се регенерира напълно. Това да, откъсваш му краката, не е умишлено, нали? Да кажем, хапат се едно друго, откъсват си краката, ако не фана инфекция. За около 3 седмици краката се възстановяват напълно. Я да видим тук какво ни притеснява и какво ни смущава звука. Имаш корели тук. Корели, вълниси, папагали, канарчета. Да. И така. От влечугите в момента воден няма дракон. Много. Има воден дракон. Най-вдясно мога видиш едно хамелеонче. Най-вдясно е там на храста, къде е застанало. Едно малко, то не се вижда. Малко хамелеонче и това е. Значи това е сега да видим ние как ще разпределиме рибите и в кой аквариум, какво да сложим. Много е важно да подберете рибите в аквариума, коя с коя може да живее и така нататък, нали така? Точно така. Не може да си пускаш където искаш, каквото искаш. Не може, защото се избиват, изяждат се, някои са по-агресивни. Особено става, като става въпрос за хищници. Да. Добре, товариме рибите и отиваме да ги пускаме в аквариум. Взех си и три от пираните. Тоест, подариха ми. Получих подарък. Така е, голям клиент ги скупи магазина. Всичко хищно отива в Twitch Fishing Shop-а и в нас. Очаквайте продължение да видим как ще се държат тия риби и ще успее ли да ги отгледам. Принципно не са капризни. Айде, беше ми драго, ще видим пак. И ако имаш някакви гадове, задължително да ми се обадиш. Веднага ще ми излезе нещо интересно, аз взимам. Добре, товариме ние. Айде, чао. Чао, приятен ден. Рибите вече са темперирани, пускаме ги в аквариума и отиваме да оставим другите в нас. Смесили сме им водата, сега ги изсипваме. Пускаме рибите обратно, притесняваме, че оскарите ще пребият всичко в аквариума. Пускаме и пиранята пако. Вижте я каква красива рибка. Оп, баса тръгна към нея, баса тръгна да я яде. Баса тръгна да я яде. Пускаме и батко и. И баса вече се чуди какво става. Вече са две. Малко са стресирани, но ще видим какво ще се случи, като вече се раздвижат. Това ще стане Jurassic аквариум. За сега ще пуснем само тези двете. Ще пуснем трета. Виждате, стария са квартирант, гледа лошо, ама според мен ще бъде издухан след малко. И те ще вземат превес, стига да не се стресират. И трябва да извадим този хубавец след малко от тук. Айде да ходим да пускаме другите риби. Боби! Да, я виж какво има. Знаеш ли какво има, Боби? Да, ти риба! Това е пирания. Не я стискай, бе. Не я стискай, че ще ухап. Да, бе, ще ти дам 5 змия глави. Айде, идвай да ги слагаме. Мама, виж колко добри ти! Има добра новина, че съм слушал.
Нямам търпение. Чакай. Не, че много не е лъгко. Давай пиранията. Ето я пиранията, виж колко. Плува сега. Ето ги измия главите. Ще ви ухапията. Да. Внимавай, че скачат. Те скачат много нависоко, да? Да, и мисля, че ще изядат нещо. А трябва да си пазиш пръстите, чули? Да. Просто трябва да ги храниш редовно, обещаваш ли? Да. Панцирна штука, знаеш колко голяма става? Колко? 4 метра. Знаеш колко са 4 метра? 4 пъти колко тебе големи. Ето ги червено опашатите сомове. Леле. Леле, много са хубави. Много са хубави, нали? Да, хубави са, прекрасни. И мене много меке. По-хубави от штуката, обаче пиранията е по-красива. Това е много красива риба, а рована се казва. Давай малко лича на сом. Това? Сом. Тати, гледай колко риби имаш ти. Да. Това си от рождения ден. Подарък са ти. Знаеш ли какво сега? Какво? Ще трябва да махнем шаранчетата. Я дай другата кофа да извадим протоптера, да го покажем протоптера на хората. Не посредството се дода еволюция. Кое? Протоптера. Изчакай. Пипнахте. Местиме шараните, за да не ги изядат другите риби. Айде, Боби, пипна ли го? Да. Не, не успях нещо. Ти бавен протоптер не можеш. Ето го, хора, вижте какви са му краката на тази риба. Уникална риба. Уникална. Ау, то ме набуде. Дано не е опасен то африканец. Внимавайте как ги хващате, защото това са си диви риби и не се знае какви бактерии има. А повечето сомове имат шипове. Опа! И африканец. Айде и пакото, и пиранията, и остана най-малката рибка, за която най-много се притесняваме дали ще оцелее, алигейтър гарчето. Дано змияглавите бъдат благосклонни и не я убият, защото тя е още много мъничка. Хора, ето го аквариума Джуманджи. Стана страшно змияглави, алигейтър гарове, въобще е мазало. Сега ще приглушиме светлината, така че рибите да се успокоят и после да ги храниме. За да видите как ще живеят, как ще растат и как ще ядат, се абонирайте за този канал, ще следим развитието им и след месец-два ще ви ги покажа и ще видите как се хранят тези зверове. Ай! Остана да вземем още една риба, която ми е мечта да хвана. Това е американския пикок бас. По-точно южноамериканска риба, която е с огромна уста и е една от най-интересните за спортен риболов. Но един излет за тази риба струва около 10-12 хиляди лева. Елате да видите за какъв хищник става въпрос. Епичен, много красив и много агресивен. Надявам се да е останала една бройка и да я купим. Айде, идвайте с мене. А, здравей! Драго ми е да те видя. Добре дошли. Къде е тоя пикок бас, дето ги говорим за него? Ай, тоя красавец! Момче. Гледай как се стрелка, с какво го храниш? Принципно с рибки. С рибка, да. Предимно и филета яде, но яде предимно жива храна. А какви рибки му даваш? Ау, яде ти и суха. Опитва се, поне се опитва. Да, или само атакува. Много агресивен чу. Надявам се, а тия тилапи? Това тилапи е бутиков, да. От река Конго. От река Конго, а той е откъде? Той е от Амазонската, басейните. Колко голям става? Значи това е цихлооцеларис до 75 см стига. Значи е такова нещо. Да. Трофеен. 7 кг мисля, че му беше максималното тегло. Измерено, което е по реални данни. Да. Така поне пише в една енциклопедия. При мен е до 50. Са стигали... Не. Оу! Сгъна ли я? Или успя да избяга? Не, избяга ли я? Имаш и ягуар. Имаш и ягуар и то опасен. Това е мутагуан и стоя доста агресивен. Също това пък е... Ти тук си само с агресивни риби. Да, тук са в общи риби, само най-лошите за тук. Обаче са огромни, всичките са огромни. Еми да се надяваме, че при мене ще се чувства добре. Те колко пари са те скъпи риби? Още при вноса са около 40-50 лева малка риби. Да, е такива по 4-5 см. Уникално, уникално. Добре, а други хищници какви имаш? Хищници е тук има един нощ читава. Това е амазонски, това е от Азия. Ага, риба нож. Риба нож. Читава орната се казва, стига до 1,40 м. 1,40 м? Да. Твоя голем. Това са още малки, те ще излезат сега всичките. Да, те са бебета, веднага излизат да ядат. Това на пикок. Да. Сушена. Това ще е за тебе подарък. А, мерси. Така глава на голем ягуар. А! Ей, гледай го това, какви зъби има. Аз не съм знал, че ягуара има такива зъби. Като на бялата риба подобни.
Така ли, още по-големи? Няколко по-големи, да, няколко по-големи, другите по-малки, но доста забата като цяло. Да, аз си му гледам и тук. Вътре в гърлото, да. Вътре в гърлото всичко е менгеме. Това е другото. Това е уникално. Колко е била голямата? 70 см беше. Отчина от старост, за жалост. От старост? Да. Колко години? Може би над 10 беше. 10 годиш? Да. Беше в наш клиент. Дълги години живя и накрая вече. Той в колко тона я е гледал? Тон и половина вече. Да. И това вече е астронавт. Ето виж какво запечатлено. Това ли е астронавт? Това е астронавт, да. Ма и той ли има зъби? Не му личат? Не съм. Скрити са въпусната. Да, в джуките. Да. И суши, те се дърпа нагоре. Да, аз чуя и той като хваща каракулите, моите ядат каракули. Да, и арованата и тя. Блек насти. Да. Това не съм чувал за нея. Само че трябва да ти дам стълбата да я дай. Скачиш. Тая риба не съм е виждал никак. От островите Хаити е, по принцип. От островите Хаити. Да, рядка риба е. Ма аз това не съм го виждал това нещо, вече. Той живее само там. Уникална риба. А той е по-стеснителен, или? Ами, сега се агресивен е доста и е отдален тук да не прави бели. Що? Били с другите постоянно. Верно ли е? Да. Е, нали викаш, че не е агресивен, ама си агресивен. Не, има предвид като хищник. Аха. Не напада рибки да ги гони да ги яде, примерно. Да. Обаче е териториален. Обаче е териториален, да. Интересно е, че са доста умни риби и той се вижда и в погледа специално на цихлидите. Да, абсолютно. Гледате, обичат. Те са си малко териториални, искат си да имат къщичка, в която да се движат. Да. Ай, той какъв беше? Пак някакво подобие на ягуар. Да, ще седето горе го видяхме, има един голям мъжки. Да. Това са млади бройки тук, да са в мене. Ти си ги развъждаш. Да, те са наше поколение. Ето, това е женско, това, което има най-голямото тук. Да. Тие по-малките отгоре са мъжките. Ето е женското, до него неговото е женско. Ей, женската е много красива. А това са ти най-красивите риби тук. Тук са различни видове, горе-долу, сравнително поносими като видове. Как си успял без да се бият? Е, това е много интересно и това не съм го виждал. Това е от Мадагаскар. Мадагаскар? Това е пара тилапия полени от Мадагаскар, да. Много интересна риба. Тя става, не е пуснала, има едни много ситни сини точици, но в момента има ги, виждат се. Уникални са, да. Сега седи по-блеза, като стане черно като карифе, тогава изпуква. А този? Това са карпинките, това е женската. В момента, когато тръгна да хвърля хевер, става на този цвят. Да. Там има кърпинти голями отзад. Тие са много интересни. Човек, всичките тия цихлиди, които са ти твоите, приличат на морски риби. Те все едно са се отделили от океана и са станали сладководни. Така, по принцип с африканските се е получило. Тези, нали? Да, така се е получило с африканските. Да. Отцепва се от соленоводната вода и... Докато с американците, те повече по реки, през реките са влезли. Са да. Останали от сладката вода, които са успяли да прокопсат. Да прокопсат. А това де прилича на някакъв странен извънземен трихогастър. Най-близко до скаларията е това. До скаларията? До скаларията. Еха, тоя е голям красавец. Много красив. Той ще е единствения не хищен в аквариум. Или викаш и той си е хищен. На практика и той си е. Пускай го, да не го мъчим. Айде, тръгваме, оставяме пийкок. Да. Чао. Да се мъчат рибите. Тръгваме. И до нови срещи. Айде, чао. Пускаме първия новодомец, тилапията. Даже тая вода е още по-топла. Чувства се добре. Само дано тия не я бият, че погледат, тръгват към нея. Тази искам само да я видите. Уникална рибка. Много красива. Тая ще я занеса на детето да я види. Дано да оцелее тая риба, човек каза, че наистина хората трудно я отглеждат и са останали само няколко в България. Искрено се надявам, че при нас се чувства добре и ще оцелее. Пийкока се чувства страхотно, хора, сега е време за първото му ядене тук, при нас. Да видим как ще се справи и дали ще яде. Звер веднага атакува. Щом рибата схапва, значи се чувства добре, а тилапията обира люспите. Направо ги смуква като спагети. Оооо, много красив цвят направи тая риба и се чувства отлично. Еми да, но Пънко си живее тук при нас доста добре, заедно с другите риби. Имахме опасения, че тия ще го щупат от бой, побиха го малко в началото, но вече са приятели. Ево Пънко, новия пийкок бас от Амазонка. Тука само екзотични риби, сега се прехвърляме към змиеглавите да видите какво се е случило с тях. Бяха такива рибета, сега са станали зверове.
Сега идваме при змиеглавите, които се движат по сушата и са забранени в щатите и изтребват целия зараз заради тези риби. Наистина са свирепи и убийци, сега ще ви го докажа. Пускаме първия, за съжаление баса е доста по-бърз от тях и ще им го вземе. Тук работите стават за секунди, така че гледате ли? Кой видял, видял. Вижте колко са свирепи, бият се една друга за ядене. Този път змиеглавия изпревари пас. Пускаме каракуда номер 2. Гледайте какво става. Направо откачат. Благодаря ви за подкрепата и че пазарувате от twitchfishing.com. Без вас тези риби и тези аквариуми нямаше да са възможни. А благодарение на вашата подкрепа ще вземем още по-гигантски аквариум, дори и от този, и очаквайте много изненади. Не забравяйте да ударите бутона абонирам се и камбаната, за да следите развитието на нашите екзотични хищници, когато станат още по-огромни и свирепи. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.